Сигурен ли си в качеството на маслото, което сипваш в двигателя си? Сериозно, всеки ден поне един човек ме пита за препоръки за масло. Ето ти решение. Moto 8100 XS. Легендарно масло за шофьори, които искат двигателя им да звучи като швейцарски часовник, дори на стотици хиляди километри. Историята зад него. Разработено е за мощни двигатели, за турбини, за директно впръскване. Не просто смазва, защитава под напрежение. Караш яко, маслото издържа. И не говорим просто за реклама. Това е масло одобрено от BMW, Porsche, Mercedes, Volkswagen, Renault, Fiat и още куп производители. Не защото е ефтино, а защото минава тестове, за които ефтините масла само могат да сънуват. Създадено за екстремни условия, градско задръстване, лято в Пловдив, магистрала 140 на климатик, държи налягане, пази турбина, не се изпарява. Или стабилно и зима и лято. Детайлно формулирано, да не оставя утайки, да пази бутала и сегменти. Дори и при разширени интервали на смяна. Това е истинско фабрично сертифицирано масло. Не карай с каквото има. Заслужаваш нещо по-добро с доказан произход. Предлагаме над 20 марки оригинални масла с гарантиран произход, безплатна доставка в цялата страна при поръчки над 99 лева. Всичко 6 BG. Там където ти и колата ти получавате най-доброто.